Добра среща, скъпи зрители, и добре дошли в минутите на фолклорна трапеза. Никой не е по-голям от хляба, е казал нашия народ, затова и ние ще посветим цялата ни днешна среща с вас на хляба. Поводът е Денят на хляба, Спасов ден. Знаете, той е подвижен празник и тази година се пада на 13 юни, Възнесение Господне, Възнесение Христово или Спасов ден е християнски празник. Той празнува момента, когато Исус Христос според поверието се възкачва на небето. Празникът е 40 дни след Възкресението и винаги се пада в четвъртък, 39 дни след първия ден на Великден. За първи път, като празник на хляба или още като празник на хлебарите и сладкарите, Спасов ден се чества през 1915 година по предложение на Съюза за друга на хляба. Според народните вярвания, ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, реколтата – обилна. На този ден Свети Спас отключва небето и земята и прави така, че да заруси ситен дъждец, за да има хляб през годината. Обещавам ви, още тук и сега, че днешния брой на фолклорна трапеза ще бъде много интересен. Убедена съм в това, защото днес ще ви припомним едни от най-интересните ни интервюта от конкурсът за традиционни хлябове, който е съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. След всичко, което ви казах до тук, съм сигурна, че няма да отхвърлите поканата ми да останете с нас. За начало започваме с песен. Веднага след нея очаквайте и серията ни с интервюта с изкусни майсторки на домашни питки от различни села и градове на България. Освен, че можете да пеете, можете и да правите хубави погачи. Тази е ваша, нали така? Да, аз съм я приготвила. Каква е рецептата? Ми, съвсем обикновена, с 1 килограм брашно, 4 яйца, кисело млеко и едно пакетче мая и масло. При замесването какво е особеното? Особеното, че трябва брашното обязателно да бъде отцято два пъти и като се замеси, първия в таса един път, след това се разточва и след като се разточи, се втасва още един път, навива се и се втасва още един път, тогава се пече. Как правите формите, как навивате? Навиваме като кифличка. Като кифличките, които на магазините, по същия начин навиваме, нареждам в специална тавичка си има по-дълбока, да бие такава форма. Нещо специално при изпичането, много добре е изпечена. Пека е на температура 250 градуса, само на долен реотан. Без да слагам отгоре да се запича, тя се изпича и стои един час във фурната. Това е. Има ли си особено име? Не, не. Нека да я кръстим сега тази хубава пита. Ами, нямам напротив, но аз не мога на момента да измисля име за питата. Пита по-малевски. Да, пита по-малевски, да. Благодаря ви за това, че донесохте този хубав традиционен хляб за участие тук в конкурса на Еврофолк Жива вода. Желая ви успешно представяне в него
и до нови срещи, да бъдете живи и здрави и все такива хубави хлябове да правите. Благодарим ви много и аз много се радвам, че ви хареса и е поднасям с удоволствие да опита и вкуса й. Благодаря. Никой не е по-голям от хляба, нали така? Наистина, никой не е по-голям от хляба и хляба е нещо свещено, било за нашите деди. Трябва да остане за нас и за нашите деца. Да правя такива неща, питки и хлябове, съм се научила от моята майка. Тя много добре се справи с тази задача и смятам, че това е изработено с такава любов за специално този обичай, който подготвяме нашата фолклорна група, че не знам, но от първият път всичко се получи. Иначе правила ли сте такъв хляб вкъщи? Да, правила съм такъв хляб. Правя не само такъв, а и много други хлябове правя. Каква е рецептата? Рецептата е много проста. Маичка, водичка, много любов и много месене. Много търпение. Най-важното е печеното. Как се пече такъв голям хляб? Такъв голям хляб се пече с много наблюдение, особено в тези електрически фурни сега, които са не фурните, които се загряват отдолу плочите. И непрекъснато трябва да наблюдаваш и да следиш печенето, за да стане. Как се нарича хляба? Този хляб е специално за Коледа. Обреден хляб, коледен хляб. Символите отгоре? Символите слънцето, това е лозата, плодородието, кошарата с овцете. Просто питата не позволи още неща да се сложат, защото трябваше да е по-голяма. Добра среща тук в град Хисария. Срещаме се за първи път с вас. Затова най-напред ще ви помоля да се представите. Добре заварили. Казвам се Стоян Стоянов и съм ръководител на група за автентичен фолклор от село Пещер, община Земен, Пернишка област. За първи път участваме на празник, организиран от Еврофолк Академия и съм щастлив, че тук в град Хисария сме днеска заедно с певческата група на нашето село. Освен в музикалната програма, участвате и в кулинарния конкурс. Много ме зарадвахте с тази голяма погача. Кой е майстора? Аз съм майстор на тази погача. Може да прозвучи интересно, но аз съм майстора на тази погача. От дете са ме учили моите баби да меса. Не се срамувам, това е гордо за мене. И днеска съм приготвил така наречената в нашето село погача Великденски кукулник. Той великденски кукулник се меси на Великден, първия ден на Великден и е преди самите козунаци. Леко сладка погача, украсена с червени яйца задължително и от тази погача се дава първо на малките деца по едно парче от кукулнико, заедно с червено яйце, да са бели и червени, засмени децата. А иначе каква е самата рецепта? Рецептата е в зависимост от големината. В случая 2 кг брашно, една чаша захар, 8 яйца, мая и се меси всичко, сташе, изпече се и отгоре, кой иска, може и захар да се поръси, а тук сусам е поръсена погачата. Не е много сладка, затова казвам, че е на 2 кг около една чаша захар. Леко сладка, която предшества самите хлябове, т.е. козунаците, които са сладки. Какво е за вас хляба? Велико нещо. Хляба е началото, пред хляба по-голям няма. Това е истина и за това ние като отиваме някъде на участие, задължително тръгваме първо с една погача напред и след това ние. Спред хляба не трябва да има никой. Ние зад него. Не спирате да ме изненадвате. Как се изпича такъв голям хляб? Изпича се на селска печка, на дърва, пече се на по-слаб огън, повече време, около час и половина, на по-тих огън. И се изпече и при нас баба ми обичаше да казва и ден днешен обича да казва погачата да се изпече като на слънце, да не прегори, демек да има лек загар, отвътре да не е глетава, да няма тесто, а да е хубава и спърнала погача. Всичко иска търпение и любов. И иска задължително повечко търпение и преди всичко трябва да се вложи достатъчно любов, достатъчно старание, за да се изкара такава хубава погача. Когато месите, какво изпитвате? Удоволствие. Аз, както казах, от малък се занимавам с това. Това ми е хобито, освен фолклора и месенето.
меса и с това посрещам и приятели в къщи, всички мои приятели. Първи път, когато идват ми на гости, иска да ги посрещам с погача омесена от мене. Какво ще пожелаете на зрителите на фолклорна трапеза? Пожелавам много здраве, преди всичко здраве и все повече млади хора да наблягат в месенето на домашните погачи. Ние сме свикнали да ядеме купени, но истинското е домашно приготвеното и задължително от домашно смлено брашно става много по-хубаво. Тая погача е от домашно умелено брашно, което си е наше производство. Бих искала няколко думи да кажете за самото село. Пещера е малко селце, което се намира в община Земен, Пернишка област. Населението е около 150 човека. Всичките сме задружни. Занимаваме се повече от половината, сме самодейци, като имате в предвид, че заедно с певческата група и суровакарската група сме някъде около 65-70 човека самодейци, така че половината село е самодейци. Наблягаме на фолклора, на автентичния фолклор и традиции и живееме задружно, празнуваме заедно празници, споделяме мъките и неволите и радостите, така че мога да кажа, че живееме добре. Приятна изненада от вас и тази година. Благодаря за участието в кулинарния конкурс. Държите в ръцете си обреден хляб. Нали така? Да. Това е пита с Великденска, се казва. Забърквам 1 кг брашно с 3 яйца, 3 лъжици олио и чаша лимонада, мая, сол. Умесвам тестото, слагам го да втасва. После като втаса тестото, вземам го, разточвам го на 3 кори. Слагам ги и навръз друга корите. После разрезвам корите на 8 парчета. Всяко парче, почвам да го замятам едно по едно, едно по едно, до де стане питата, е такава. Тази технология ваша ли е или от някъде сте я видяла? Ами от интернет. Гледам, аз обичам да меса, нали? И винаги в музея, дали знаеш, че аз посрещам и изпращам. И там разни пити си правя, разни експерименти. И хареса ми та и направих паней. Защо решихте точно великденски хляб да представите тази година? Еми защото лани съм представяла друга пита, сега реших път друга, да не са се еднакви. Как се изпича тази пита? Тази пита слагам я тъфта са хубаво и тогава слагам във фурната и за 40 минути е готова. Казахте, че има лимонада в нея на вкус. Каква е, солена или сладка по-скоро? Не е сладка. Просто си е обикновен хляб. Само, че има лимонада, която от лимонада вместо кисело млеко слагам лимонада и тя става по-мощна, така някакси по-хубава. Какво изпитвате, когато се занимавате с моделирането на хлябове? Вие сте известна в Старо Железар, именно с тези си умения. И ми удоволствие изпитвам. Обичам много да точа баници, да меса пити. Такива работи ме удовлетворяват. Какъв повод го направихте този хляб? Ами, тук за представенето, това е, правихме за севки, нали, пред сватбата, в петъка се започват и това е кумов хляб. Каравай ние го наричаме за кума. Той се подарява на кума? На кума, на сватбата, да. На кума. Има специфична украса? Ами, така се правят при нас караваите и по същия начин го направих. Замесването му е, честно да ви кажа, различно, с различни неща. Някой път го правя с лимонада и вода, друг път кисело мляко и прясно. Сега си имах цвик от сирени, къде съм си правила, с цвик и малко кисело млекце и две яйчица вътре. Това е. И става хубаво. Има сълце. Като се прави сватба в скотаре, правите ли точно такъв хляб? Ами да. То сега вече не, но на времето така беше и аз като момиче съм ходила на такъв квас, ние го наричаме квас, за севки, квас. И съм се учила у нас най-напред да правя пити, та да мога да меса и там, защото те там го месиха три момичета. Нали? Засява се брашното и после три момичета си месим тестото и си подаваме, разменяме си тестото и накрая го събираме на едно и вече се прави каравая. И това за в неделята, за кума на сватбата се подарява.
Защо точно вас избраха да направите този хляб? Ами, защото аз и умея да си правя питки. И често им правя там в клуба и така, без повод. Вие сте признатата майсторка. Ами, горе-долу ме признават групата. Не чак толкова майсторка, ама то от само себе си идва всичко. Винаги ли ви се получава? Винаги. Винаги, да. Нека така да продължавате. Благодаря ви много и ви пожелавам успешно класиране в конкурса. Благодаря. Казвам се Димитринка Бушнакова и съм председател на Народно читалище Просвета 1931 година, село Новаковци, община Габрово. Също така и ръководя групата за възстановка на народни обичаи към читалището. Специално питката, която ще представим, сме я правили многократно на Гергьов ден в АЕК Етара. Каква е рецептата? Рецептата е от баба. Много проста. Това прави се от бяло брашно, мая, солчица и вода. Баба ви ли ви е учила да месите? Определено да. И майка ми. И тази пита е интересна с орнаментите, които има отгоре. Бихте ли ни обяснили какво означават те? Крият ли се символи в тях? Разбира се, питката символизира Гергьов ден, това е празника на овчаря, изобразена е кошарата, овчарското куче, овчаря, гегата, съответно овцете, които са агънцата в кошарата, слънцето, което изгрява на Гергьов ден и съответно гората, птичките, цялата прелюдия, която се вижда в Балкана. А иначе как празнувате Гергьов ден при вас? При нас традиционно на Гергьов ден се пеят гергьовски песни, връзваме люлки, на които младите се люлеят, месим гергьовски хлябове с песни, с хора, колят се гергьовски агнета. А по кое време на деня се разчупва питката? Питката се разчупва след изгрев слънце, когато започват обичаи. Веселбити, да, и празника. На този ден се предлага заедно с питката и прясно подсирено сире. Сирене. Да. Благодаря ви за това интервю и за това, че участвате в конкурса. Убедена съм, че ще се класирате добре. Символ също е бука, който, с който се накичва питката, с който се закичват животните, къщите, дворовите. Защо именно бук? Ами бука е първия, който се развива в гората и той е символ на овчаря. Донесли сте хубав хляб, традиционен, с украса. Как се нарича? Този хляб се нарича буговица. Това го месиме около Нова година, за Коледа, за Нова година и за Богоявление. И какво символизира? Ими плодородието на България. Меси с чиста вода, мая и сол. Това е постна питка боговица. Или това и брашно, да. И правим го срещу Коледа, за Коледа, на бъдни вечер. После правиме втори път срещу Нова година. Тогава може да е блажна, сега е постна. За Нова година, за Коледа е постна, за Нова година е блажна. За Богоявление също е постна. И яш гиздим, шариме. Какво има върху нея? Какви са украсите? Украсите са просто за плодородие. Правиме ралото, което обработва земята. Ето това е ралото. После това е гроздовете, които се раждат на нашата земя. Слънцето, което огрява земята. Месечинката. И хляба, който се произвежда от житото. Държите в ръката си нещо много специално. Какво е то? Сега се слага на боговицата, плоскорник го казваме ние в нашето село. Слагаме на Нова година, когато е за бъдни вечер, слагаме 7 броя. 7 броя плоскор. Плоскорник, което сега тук се е заличило, понеже хляба е под дур. И това означава 7-те дена на седмицата. На втората бъдна вечер и за Нова година слагаме 9 броя. Това означава 9 месеца, когато, което носи жената, бебето.
А на третата Богоявление, на третата Боговица или на Богоявление слагаме 12 или 12-то месеца на годината. Може ли да разгледаме какво е изписано тук, и да види и камерата? И по-големички, но иначе дароразбата си е една и съща и на малките и на големите. Това на колко години е? Заварила съм го на Съкървата, по Съкървата кога го е купила и направила, не мога да ви кажа. Може и повече от 100 години да е. Може и тя да го е наследила от старите, и аз съм наследила от них и така. Пази се като семейна ценност. Да, да, пазиме го и ако сме живи и здрави, оставаме го като заминеме ние, па на нашето поколение. Благодаря ви много за това участие в кулинарния конкурс. Изключително интересен на хляб. До нови срещи и успех! Благодаря. Живи и здрави всички. Засвирило е, стануй, моме. Засвирило е, младо овчарче, стануй, моме. Младо овчарче, като свиреше, стануй, моме. Дори думаше, проклета да е, стануй, моме. Проклета да е, твоята майка, стануй, моме. Твоята майка, дето ни двама, стануй, моме. Дето ни двама, двама раздели, стануй, моме. Двама раздели. Нека да кажем каква погача донесохте вие. Тази погача предимно е характерна за нашия край и се използва предимно за весели празници и за хубави празнични дни. Предимно погачата се прави за сватби, за кръщенията и за други поводи, които предимно може да бъде използвана тази хубава погача. Да кажем откъде идвате първо? От село Марен, община Елена, Народно читалище наука. Аз съм председател на читалището. Тя е ръководител на певческата група. Питката е направена, нали, както почти всички питки. Каква е рецептата? Рецептата, предимно на питката, да започнем първо от продуктите. Яйца, една лъжица със слага сол, олио, захар, и брашно и мая накрая. И с това нещо се замесва, обърква се и се гласят накрая тия украшения. След това се слага, пече се. Това е по-твърдо тесто ли? Да. Това е по-твърдо тесто, което е умесено с вода и сол. Няколко думи за състава, който вече имаше представяне на сцената. Кога е създаден той? Този състав е създаден 2003 година пред празника Възкресение Христово. В момента сме в малък състав. Преди основаването на този състав беше от 12 жени. Сега малко се поразредихме, но независимо от това, от 2003 година групата съществува. Явявали сме се на много мероприятия, на много места сме се прочули. Даже стигнахме и до извън граница, където бяхме в Истанбул, представяхме се в Българската екзархия. Така че не само в нашия регион, така също и зад граница достигнаха нашите северняшки песни. Радвам се на нашата малка група.
макар с труд, всяка една флага, защото всяка има ангажименти, работа, но винаги задружни сме в този малък състав. Заделяме от времето си и винаги така с желание идват всички жени. Гордея се и се радвам с тях, защото на много места ние се прославяме и постигаме големи, поженваме големи успехи. Благодаря им от сърце на милите момичета, също и на ръководството изказвам своята благодарност тук пред ефира, защото също подпомага се с макар и малки средства, но винаги са ни, когато съм се отзовавала до председателката на настоятелството, винаги са ни подавали ръка. Така винаги постигаме много неща и вярвам и занапред ще бъде така. Ето и добра среща. Ще ви помоля първо да се представите. Казвам се Величка Танчева Желева от село Държа, община Черпа. Ще ви помоля сега и да представите погачата, която държите в ръцете си. Много е красива, изглежда и много вкусна и най-вероятно е козоначена, нали да, така? Да. Тя е козоначена, състава е от брашно, мая, яйца, сусам, така украсата. Отгоре е сложена с такива семенца. Да. Тези орнаменти как са направени? Те са направени с фуника, сложена от тестото и така се слагат, оформят. Защо решихте със сладка погача да се представите в конкурса? Живота да бъде по-сладък. По какви поводи я правите? Ами по случай представенето тук на вашия празник. А иначе приготвяте ли? Да. По всякакви, например, по кръщенки, по сватби, по тържества и така нататък. Вие ли сте най-изявената майсторка на погачи в село Държава? Би за сега да. Вас търся да правите. Да, да, да. Какво си пожелавате? Ми пожелавам на колектива да бъдем винаги така сплотен и всичко най-добро и здраве най-важното. А как ще оцените другите хлябове? Харесаха ли ви? Ми да. Също са постарали. Добре. Харесвам ги. Здравейте и добра среща в град Хисаря. Как се чувствате? Здравейте. Чувстваме се много добре. Просто емоциите са много от това, което видяхме, от това, което представят нашите жени. Настроение голямо, като на празник. Той така трябва да бъде на такъв празник. Ние доста пъти, всъщност не доста, винаги идваме на хисарските празници и винаги си отиваме заредени с енергия. Представихте много интересен обичай, да кажем на зрителите какъв е той и какви основни моменти включва. Да. Празника е Бабин ден. Той е много интересен, защото съдържа три момента много важни. И между другото трябва да отбележа, че ние този празник и сега си го правим. Държите в ръцете си тази погача, нейната роля каква е в обичая? Сега носенето на баниците, носенето на погачите, това е плодородието, символизира. Знаете, без хляб не може. Хляба винаги присъства на масата, а в топеник, т.е. в яденето фактически вечерта, понеже зимната гозба на село, прасетата, знаете, това е зелето с кървавицата, което се подготвя в къщата на бабата. Тя кани всичките тези роднини, близки и булките на този топеник на зелето с кървавицата. Добра среща е в град Хисаря. Първо ще ви попитам как се чувствате няколко минути след награждаването. В момента аз специално се чувствам много развълнувана за голямата награда, която получихме. Предполагам, че всички са развълнувани. А, момичета? Да! Освен в конкурсната програма, участвате много активно и в кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Хайде да започнем с питката кошница. Кога се прави тя? По какви поводи? Тази питка е приготвена по повод настъпването на жътвата. Птичките, които съм поставила там и
паничката ги приканва на, на вече на лятната храна, защото е силна. И така, ето тази, те са изнемощели малко и сега ги очакваме, че като премине жетвата ще ги охраним. Как се казвате вие? Христина Дамянова. Много идеи на тази питка. Вие ли измислихте? Да. Птиченцата, които са привързани тук горе и летят, символизират и българското знаме. Бяло, зелено и червено. Каква е рецептата? Ами рецептата е простичка. Прясно мляко, кисело мляко, ако трябва да определям. И някъде за това количество трябва да имаме около 800 мл. Материала, което ще рече 2-3 лъжици кисело мляко, 500 мл. Прясно мляко, 2 лъжици захар, 2 лъжици сол, мая едно купче. И това е. Бъркаме смело, бе ми достатъчно. Брашно, разбира се. Какво е хляба за българина? Хляба за българина е основната храна. Без хляба на масата не може. Той е всичкото и силата. И слънце за гора за йоде, и елено, еленке моме, и елено, слънце за най-напред да се представите. Маргарита Бакарджиева съм от село Баня Панагюрско.
Ами, ние се представихме днес с Седянка Пристенуша, фолклорна певческа група Златна есет при Народно читалище Пробуда 1872, село Баня. Този хляб беше включен в обичая? Да, ами този хляб беше включен в обичая, който представихме, значи питката, която участваше в Седянката. Вие сте майсторката на хляба. Да. Хайде първо да разясним детайлите около неговото приготвяне. Ами едно купче мая, 4 яйца, като едното яйце се остава жълтъка за мазане отгоре и безалкохолно. С безалкохолно е месена питката. Сигурно е много вкусна. Ами, трябва да опитате. Често ли правите такъв хляб? Когато си реша, по най-различни. За всичко, за всякакви даже празници, по принцип си да я правя. Аз мога да кажа, че тя също прави за семейни тържества питки, а и във всяко едно начинание на нашия колектив и читалището, Маргарита Бакарджиева участва със своите хубави вкусни питки. Даже вече 3 години назад село Баня печели първите награди на празника на шарената сол в село Бъта. Знаем, че питката най-вкусното е с шарена сол и в селото прави много страхотно вкусна шарена сол. Като който я прави, с любов и обич, така че и за хубави неща. Всяко едно начинание на читалището, тя е нашата майсторка на питки. Как е оформена? Ами, като ми втаса тестото, защото нали, трябва да се остави да втасва, си взимам, дръж питката, да. Откъсвам си както е топченцето и с ръката така го разтягам и после си го навивам и го промушвам на възел. И това е може... Връзвате? Да, връзвам я. Да. И си реда в тавата и после пак си оставам да втасва. След второто втасване мажа си я с жълтък, отгоре си я поръсвам, сам и слагам да печа. Да. А споменахте за шарената сол, нея как я приготвяте? От какви подправки? Билки? Шарената сол се приготвя най-вече от печена царевица. Слагаме при нас на худ печен на дайре. Също така слагаме билки подправки като сминдух, мащерка, също чубрица, джоджен и тайната на майсторката. Разбира се. Няколко думи за самия обичай, какви елементи включват? Обичаят, който представихме, Седянка Пристануша, това е един вид годявка, но годявка на момиче, което не е отишло да го искат родителите на момчето, което е само е пристанало. Казал Пристануша, пристанала се е сама. Избягала де-факто. Избягала. И с хумористичните елементи и бита на нашето село. Така пазим традициите и обичаите при нас. Как се чувствате днес тук в Хисаре? Ами, първо искам да кажа, че една перфектна организация на празника и на фестивала. Участваме за първи път и се надяваме да дойдем и друг път да участваме в празника. Много ни хареса, страхотно беше, хубаво беше. Аз срещам Хисаре, живи и здрави, се срещаме и тази година с пъстра Погача. Нека първо да се представите и да кажете какъв хляб сте приготвили. Ами, казвам се Димитринка Башнякова, благодаря за приветствието и за гостоприемството в Хисаря. Да, за втора поредна година сме при вас. Тая година това е кумов хляб, който представяме, традиционен за нашето населено място. На него са изобразени три двойки пиленца, които символизират обединението на семейството. Не случайно са обърнати едно към друго, символ нали, на единството. И точно на кумовия хляб са двойки пиленца, защото той е обединителът на семейството. На моминия хляб пиленцата гледат съответно навънка, на момковия навътре. Имахме идеята да донесем всички дено. Трябваше малко по-трудна организацията, но за следващите години. Розичките символизират, нали, цветето е живота и щастието. На средата на хляба е разположен чимшир. Някой път се слага и босилек. Също със символ на здравето. Украсява се с пуканки, с червен конец, да бъде по-пъстра и по-богата. А самата рецепта на хляба някаква по-особена ли?
Нищо особено. Ние специално се стараем да представяме хлябовете си във вид, в който нашите баби са го замесвали. В днешно време се използват много модерни рецепти, но знаем, че в миналото бабите са разполагали с оскъдни количества продукти, но въпреки всичко, кумовия хляб се прави от най-бялото брашно, от най-хубавото брашно, затова тя е наистина с бяло хубаво брашно, мая е водичка и сол. Нищо особено. А как се изпича така, че да не се развалят орнаментите отгоре? Ми с малко повече старание. Самите орнаменти от какво тесто са изработени? От същото, от което е питката или от друго? Самите орнаменти са изработени само с водичка, сол и брашно, от същото брашно абсолютно. Накрая да кажете за вас какво означава хляба. Превърнал ли се в символ той? Ами, хляба е живота на човека. Той е най-важната част от нашето за нашето съществуване. Представите най-напред състава. Здравейте! Танцов състав Средногорски пола, град Ихтиман, с обичая Ихтиманска сватба. Какво включва тази Ихтиманска сватба? Представихте я много атрактивно. Тази сватба включва много закачки, много задявки. Кумът непрекъснато иска, защото много неща, тъй като той е кум и участниците трябва да му угаждат. Той може да спре по всяко време сватбата. Кои са основните обредни лица? Кума, кумата, младоженица, булката, свекъра, свекървата, майката и бащата на булката. Откъде черпихте материала, за да направите сценария? Значи, нашия сценарий е подготвен от госпожица Велина Миденва, директор на историческия музей град Ихтиман. От много материали, даже на издадени трудове. А какъв е реквизита, който се използва в този обичай? По възможност автентичен. Старали сме се да бъдем с автентични носи, над 80-100 години, както виждате, с ихтиманско забраждане. Престилките са напълно автентични. Тук там има, понеже не можахме да намериме достатъчно реквизит от нашите баби и дядовци, има и някои по-съвремени, но една-две носи. Сега нека да поговорим и за трапезата. Тук виждам 5 хляба. Да. Това е кумовата пита с ела, да, ела от чимшир и фасул за плодородие. Изобразява слънцето, грозде за плодородие. Това е погачата, с която свекървата захранва младоженците, когато дойдат. Характерното за нея е, че има пиленца, които гледат навътре, т.е. че идва нов член в техния дом. И традиционното пиле за кума, ихтиманският зелник, който е също много традиционен, и тези обредните хлябове при посрещането на булката, които се използват.
Европейски шампионат по фолклор Еврофолк, шампионатът на Стария континент. 16-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 26 до 30 юни 2024 година в Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте в едни от най-красивите селища на българското Черноморие и покажете майсторство на сцената. Спечелете високи отличия и телевизионна слава. Нека заедно да съхраним фолклорното изкуство и изградим приятелства за един по-добър свят. Световен шампионат по фолклор World Folk. Шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Ще ви помоля да се представите. Казвам се Гина Кръстанова, от село Малево, община Чапеларе съм. Участвате в конкурса за традиционни хлябове. Нека да ни представите творенията си. Ами, да ви кажа, аз просто на шега реших. Много дълго време се опитвам да се направя сама квас. Опитвах, разпитвах стари баби, стари хора. Казваха ми как да замеся брашанце с водичка, с лучица, да го оставя да стои 10-12 дена, след това да се вкисне някакси и тогава да замеся. Опитвах, не става, става ми кисело, става ми някакво. Най-накрая вече ми се получи и занесах на баба Делко, на нашата доенка певицата, и викам: баба Делко, моля те, хъпни сега от тая питка и ми кажи от това хлябче, прилича ли на някакъшните хлябове? Вика: ей, точно същото е. И аз тогава, като рече точно същото, викам: значи, ще си направя пак така по същия начин квас. Пак го оставих да стои, но повече ми стоя. Вече две седмици горе-долу ми стоя този квас. И си викам: Боже, нашата земя българска, какво жито дава, какъв рай е тая нашата земя. Ама то е направо злато. Защо да не направя аз, а пък знам за билките много неща. И малко съм по чайчетата, по билките, по природната медицина. И викам: аз мога да направя и зелен хляб. Мога да направя и червен хляб. Как да го направя зелени? Както си плодисваме яйцата. С куприва и с спанак. Сварих си куприва, сварих си спанак. После с един миксер. После във фризера. След това си сварих червено цвекло. По същия начин. С миксера и във фризера. И чакам с нетърпение да дойде деня за хисаря. Сериозно ви казвам. И си мисля по цяла нощ, викам: сега ще направя хлябче със знамето. Да го направя ли така, да го не направя ли така, как да го направя? Мислих, викам: дано да ми се получи. Обаче малко червеното по-ниличи, но сполучливо е, с витамини. И когато месих хлябчето и сложих, нали, отгоре бяло, зелено, червено, и ми остана още от тестото. И викам: я направи едно бяло кръгче. Така, центъра на цветето, на центъра на питката. То също като малка питка, или както ние му викаме, кукла. И хоп, едно зелено, едно червено, зелено, червено, зелено, червено, и стана и кукла. Ще ви помоля да се представите. Ами, казвам се Маргарита Бакарджиева, от село Баня Панагюрско. Маргарита, участвате в кулинарния конкурс за традиционни пити. За кой път се включвате в него? За втори път се включвам. Какво провокира интереса ви към този конкурс? Защо си давате този труд? Ами, по принцип, обичам да се занимавам с това нещо. Любимо хоби ми е. И от читалището, когато ми се обадат за, нали, нещо, че имат празник, за такива неща, аз винаги се отзовавам. Този път с каква погача участвате? Ами, този път погачата е за Гюргьов ден, празнична пита. Каква е рецептата? Ми, рецептата е с 3 яйца, брашно колкото поеме, газирана вода слагам. Да. И, има я.
И отгоре се маже с яйце и се поръсва с осам. Тези фигури как са се получили? Ами, фигурите си ги права на кори, една върху друга, мажа си ги с мазнина, после ги режа и така. Колко време отнема приготвянето на една такава голяма пита? Ами, около 2 часа. С втасване, изпичане? С изпичане около 2 часа. Изпичането знам, че също е много трудно, трябва да се следи. Да, да, и там трябва да се следи и така. Какво ще пожелаете на хората, които в момента... Здравейте, казвам се Петя Ганчева от град Хисаря, на 26 години съм. Петя, представяш се с две питки в конкурса за традиционни хлябове тук в град Хисаря. Какво провокира интереса ти към този конкурс и защо реши да участваш? Като цяло моята страст е да кулинарството и исках да участвам в някакъв конкурс и това беше моето поле за изява. И затова за пръв път, между другото, меся и участвам в такъв конкурс. И просто наближаващия празник Петровден провокира да направя такава питка. Нека да кажем на зрителите, кога е Петровден и защо за теб е важен този празник? Петровден е на 29 юни. Аз празнувам тогава мой имен ден и може би това, нали, ми подтикна да е свързана с питката да е свързана с този празник. Да започнем от рецептата. Какво включва тя? Рецептата е първо в загрято топло мляко, прясно. Поставих мая, сложих една лъжица захар, една лъжица сол и самата тази като кашичка се получи, трябваше да шупне. След това пресях брашното, около 600-700 грама. Пресях го, в него сложих 2 яйца, един жълтък отделно, кисело мляко, 2 супени лъжици и също тази кашичка и равни части от олио и масло. И просто се замесва меко тесто, когато, нали, го оформим, слагам отгоре в една купа с фолио, стреч фолио и го оставям на топло. В действителност наистина не се получи някакво огромно тесто и след това, когато шупна, започвах да разточвам, нали, да мога да оформя самата питка, да я направя. Като фигурката, това е пиленце, това е една топчица, а тук изобразих, нали, плитчици, а тези малки цветчета от мънички формички си ги изрязах и си ги притисках в долния ъгъл и се образуваха, нали, самите тези цветчета. Трябва да кажа, че е много сполучлива. Особено като за първи път. Имаш ли намерение да продължиш да се занимаваш с това и за напред? Ми по-скоро любителски. За да радвам моите близки с торти, нали, ще се усъвършенствам и в питите, и в традиционните хлябове. И до година надявам се нещо по-различно и по-голямо. Днес видяхме и научихме много за десетки домашни пити от цяла България. Преди да се разделим в последните минути от днешната ни телевизионна среща, отново ще акцентирам върху хляба. Остана да ви дам няколко примера и за метафоричното използване на думата хляб в нашия език. От край време черният хляб е символ на бедност и принизеност. Затова свидетелства израза «Омръзна ми да бъда черен хляб», което ще рече «Омръзна ми да съм беден». Хлябът е символ на получаване на прехрана от тежка професия, например «Изкарвам си хляба», т.е. работя тежка работа. С символ за потекло е свързано дори тестото. Всички знаем израза «Искам да се оженя за жена от добро тесто», т.е. «Искам да се оженя за богата жена или жена от добър род». Маята и закваската са символ на опитност. Веднага давам пример. Работата беше заквасена с много майсторлък. Топлият и пресен хляб се възприема като символ на атрактивност и желаност. За продаваната стока търговците казват «Продаваше се като топъл хляб». Сега отправям към имениците на Спасов ден пожеланието да са живи и здрави. Празнувайте и ще очаквам да бъдете зрители на фолклорна трапеза и следващата седмица. До среща тогава!